Здравейте, секси хора! Добре дошли в YouTube канала на Новото секси! Днес ще се забавляваме, ще се смеем, а може и да се подразним малко, защото ще четем хейт коментари. Да видим какво са ни приготвили интернет експертите този път. Лиготията дрънка. Виж сега, Йовчо. Значи, ние може да си се лигавим, да си се смеем, да ви разведряваме. Ако на теб не ти изнася, винаги може да спреш да ни гледаш. Така че, изобщо не знам, Йовчо, какъв ти е проблем, честно. Тия клипове са за хай лайфа, не за повечето хора. С 2 правописни грешки, Марианчо. Ще ти го простим. За хай лайфа, да. Новото секси е хай лайфа. И въпреки всичко, всеки може да ги гледа. Пак ли си захапала клина душичке? Сега, Ванка, дори не знам какво да му кажа на Ванката. Честно не знам какво да ти кажа. Какъв е този коментар? Значи абсолютно нищо оригинално. Нищо, което да ме впечатли, да го запомна. Аз нищо не хапя, да не съм куче. По-малоумна реклама няма на къде. Парцал, повече се облаква с розов клин, ние задължително да си най. А този е хомо това. Сега, аз просто не разбирам какво си ми написала, Радостин, какво си ми написал. Значи, дори няма да те поправям. Тъпа реклама, ама се вижда навсякъде. Изпълнила е целите си, така че и ти ми коментираш на всичкото отгоре, Радка. Бащата на тази принцеса е горд с това подобие на човек. Абсолютно, баща ми е на 100% горд. Поздрави на баща ми специални, целувки. Обаче с твоя коментар, Атанасчо, твоя със сигурност не е горд. После няма лоша реклама. Има ли реално лоша реклама? Я да видим сега кой какво още интересно ни е написал. 10 000 евро давам да го намахам розовянке. Аз съм безценна. Колкото и да дадеш, просто така че при мен този номер не минава. Тая май други дрехи няма. Айде вече стига с тия дрехи, бе хора. Вие наистина сте изключително слабоумни. Защо си мислите, че имам само едно? Или че то не се пере, не знам. Ето вижте сега колко много имам. Мисля, че всички трябва да са спокойни, да знаят, че си нямам само тези и не ми е само едно. Ма точно. Гошко ни е написал, няма да коментирам тук. Гоше, няма да коментираш, въпреки че това е твой коментар. И се надявам да има такива хейтери като теб, които да няма какво да кажат на моите хубави видеа. А вие напишете в коментарите какво искате да е следващото ни видео. Тежко и на България само п***али и к***рови. България икономически се развива много добре. Не знам дали е заради изброените, но мисля, че всичко е наред. Така че, Христо, освен ако не си един от тях, мисля, че няма за какво да се притесняваш. Да й съберем на мацката пари да си купи ново екипче. Ще повторя, че не ми е само едно. И мисля, че вече го разбрахме това. Трябва да измислим нещо по-оригинално, нещо по-ново, нещо по-хващащо така околото, защото аз си имам още. Виждате ли? Те са просто много. Затова престанете да коментирате, ако искате. Има и за вас. Мога да ви изпратя. Искам среща с Розовата пантера. Можеш да имаш среща с Розовата пантера на събитията, които отразяваме. А когато следиш TikTok профила, Instagram профила изкъсо, ще знаеш и ще можеш да дойдеш да ме видиш. Тая мома е като Буратино, дървено човече. Малко по-бавно да усети събеседника, че го вижда и чува, само търталясва, мята косички. И оператора набива камерата. Изнервящо е. Значи винаги можеш да спреш да ме гледаш кой си ти, Иван, отново Иван. Нещо... Какво против имаш косата ми? Първо, да започнем от това. Или другото, което си написал. Нали знаеш, не ти харесва, подминаваш. Като гледам някой го е харесал със смеещо, има още един Ванка като теб. Ей, как ми липсваше това фламинго даринчето. Сега не знам много как да го приемам това.
Хем ти липсвам, между другото, фламингото е красиво. Те са красиви. Аз ги харесвам. Но щом ти липсвам, това е по-важно, няма значение. Аман от вас бе диви селяни прости. Сега Мила Стефана. Не знам, ако на теб това ти е някакъв комплекс. На мен слабо. Хората от провинцията са супер, въпреки че аз не съм селенка, не се определям такава, селендурка също не съм. Но ти с този коментар, мисля, че абсолютно отговаряш на описанието. Отде пари за море, кога работихте да ги изкарате пачаври? Изключително, Кристияне, мило обращение. Ние работим за разлика от теб, Кристияне, отразяваме събития, запознаваме се с нови хора, показваме ви изключително интересно съдържание на вас, което вие очевидно отразявате, независимо дали с хейт или не. И ти си имаш някаква работа, седиш и пишеш. По адреси ходиш ли? Йордане, само на най-яките лъскави събития, където можеш да дойдеш и ти. И скоро във вашия град. После как да правиш деца. Отново един Иван. Да ви разкажа ли как се правят ли? С много любов и желание. И може да си мислите за новото секси през това време. Розово чихуахуа. Аз не съм тънко обидна, така че трябва да сте по-изобретателни. Стига провокирахте тези негамотни деца с тези тъпи репортажи. Добре, искам само да прекъсна. Не може ли, когато пишете, поне и отделяте време да напишете толкова дълго съобщение, поне да го направите грамотно, нали? Ти използваш думата неграмотни и я пишеш неграмотно. С тези тъпи репортажи. Питай го за стихотворения на Ботев, творба на Вазов, нещо от Яворов или Дебелянов, Вапцаров и така нататък. Изредила си максимално много, явно толкова ти е капацитета, но ние не сме образователна институция, не сме училище, ние искаме да ви забавляваме, да ви разведряваме. Мисля, че за образованието не отговарям аз. Другото, което е, новото секси наистина не харесва псевдожурналистите, които ходят и задават въпроси на хората, които не са подготвени и се опитват да ги излагат. Аз не обичам да правя така, аз обичам да се забавлявам с вас, обичам да си говоря с вас, обичам да правим хубави видеа, на които вие после да гледате, коментирате и да ви е интересно и забавно. Абе, вие коментари не четете ли? Вземете, спрете с тия прости клипове. Ами ето, очевидно четем. И сме избрали точно твоя павка, така че искам да се чувстваш специален. Тая розова тъпача няма ли да ми я махнете от Фейсбука вече? Валентине, ти можеш да ме махнеш сам. Обаче, можеш да ме махнеш от Фейсбук, можеш да ме махнеш от Инстаграм. Но когато ме видиш на билбордовете, вече не знам тогава, не мога да ти помогна. Или някъде на улицата. А какви репортери имаше едно време? Джули, аз все пак не съм репортер. Така че, но пък съм много по-готина. Така че ако се срещнем, съм сигурна, че ще искаш да си говорим. Не знам кой е по-зле, репортерката или тия около нея. Ами ти. Най-много. Мога ли това просто да го... Момиче, толкова си куха, че вероятно само ти ставаш за реклама на този продукт. Аз съм секси, продуктът е секси, така че пейо, пасваме си идеално. И сега хайде да видим, тук има други интересни коментари. Ама момичето с розовото си пее перфектно. Румен, много ти благодаря. Така е, и съм скромна на всичкото отгоре. Но сигурно си гледал видеята ни от морето и оттам си разбрал. Така че много ти благодаря за комплимента. Новото секси се занимава с музика и по-точно педагогика на музикалното изкуство. Така че, ако се видим, може да си попеем заедно. Защо новото секси не стане чалгарка? Новото секси уважава всичките стилове музика, така че не искам да ги делим, но пък може да си помисля за нещо. Много се забавлявах на вашите коментари, беше ми много забавно да ги чета. Не се ядосах грам, така че можете да продължавате да ми пишете. А ако имате още въпроси, коментари, хейт или не, знаете къде да ги оставите. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да ударите по един лайк, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не изпуснете новите ни секси видеа. И помнете, вие сте новото секси. До следващия път!